Simon. Вече аз му казах, че той е луд. Oh, mon père il a pas commencé à y aller, mais il a dit qu'il est fou. Il a dit, c'est pas moi qui est fou, c'est toi. Je sais pas, je prends toi. Той ми вика, той е un peu malade. И аз му викам, но той е malade. Fils de pute. Tu sais qu'on parlerait nous sa face, Стига псовахте на френски, бе, това ще го пращам на приятели в България. Ще... Mon père disait qu'il était sacré parce que c'était vidéo. То по-добре, хубаво да кажа, че в момента се движиме по леда. Тия коли тук са на леда. Тия кабинки, всичко е с дупки, да се лови риба, с печици. Дали някой с другия бряг. Не са ни дали някой кабина се щупа прозорец, че си ги карам да го остъклят веднага. Ама ние ще трябва да чакаме малко да е напред тук. Колко малко ще чакаме? Аз ще чакам един час, аз ще ги опомня. Genre, tu sais, la fille, elle a dit qu'il va falloir qu'on attende un peu qu'ils viennent faire les trous. Така, аз си плащам от 7 часа сутринта. Mon père, il dit, si j'entends une eau, je vais aller les mettre à la porte. Tu sais, quand tu cries quelqu'un dehors de ça. Ние сме чакай там след началото на острова. Помниш ли го острова там? Да, бе. Е, тук хваща в дорето. Каква малка кабинка на някоя, ама това тия частниците тук. Бе, това какво влиза вътре, клекнал. Не. Все едно влиза в тоалетно. Поле, не. Острова там. И що да донесе чашките за шута? Забравих чашки, забравих... Опа, батериите падат. Кое? Батериите на камерата падат. Добре, аре си да си. Вау, тук що така размекат ли да?